отиваме вече към LA. Ако сте гледали предното видео, най-вероятно вече сте разгледали изцяло Ню Йорк, така че време е за Калифорния. Тук ще видите малка част от пътуването, общо взето и полета, който е вътрешен полет. Летището, от което тръгнахме, беше много хубаво. Пътя до там от самия център на Ню Йорк беше около час някъде, като сме го минали с лифт, което е нещо като Uber. Това са такива коли, които са нещо като таксита, така да се каже. Тъй като много хора питаха, ще разкажа в отделно видео изцяло колко е струвало всичко и как сме организирали цялото пътуване, защото сме го организирали сами. Значи такава проверка имаше тук на това летище, че направо събуват и обувки, въпреки че сме с обикновени маратонки. Тук вече отиваме към гейтовете, има супер много време до полета, 2 часа, така че просто има време да ядем нещо. Ние пак си намерихме обаче бейгали. Ей, тук така. Така че май това ще ядем. Много е яко тук, че можеш да направиш някаква купа с някаква салата, примерно. Има даже и неща за закуска от тази страна. Ей, тук има топли яйца. Само дето аз това не го видях. Вече си взех бейгъл, обаче е хубава опция. Иначе има всякакви други неща. Има тук бургери, има разни сушита, може да седнеш на ресторант, просто да закусваш. Всичко, общо взето. Сега просто отиваме. Всъщност аз отивам, защото съм сама, да закусвам. Седна на гейта, има много яки масички. Всъщност точно и такива, както са тук. Има зарядно, както може да се заредя телефона. Не телефона, а лаптопа. И да. Ето ни тук. Тук може да споръчаш на някакъв QR код да ти сервират тук, виж. Това е брутално, аз нямам дума. Ето зарядното. Вече сме в самолета. Между другото, ние не очаквахме да е малък самолета, но ще е малък. Въпреки това си има достатъчно място за крака. И, естествено, отиваме да снемем кола, по-скоро сме я наели и сега отиваме да я вземем. Ще снимам след малко пак. Чакаме на опашка, покара някакво до място, където се взимат колите. И сега чакам. Ето я. Всичко е наред, успяхме да я вземем. И малко е голяма, ама ще се оправи някак. И тръгваме. Трудно се спавамчките. Стабилно трафик. И от другата страна. Тук сме на една пресечка точно. Ето тук сме спрели.
къщата май е малко по-напред. Сега не знам коя точно къща е. Сега ще видим. Много яко. Тук цяло всички къщи изглеждат много добре. И тук изглежда много хубав района. И много близо има магазин. Май е това. Отиваме до магазина да си купим нещо за вечеря. Това ни е най-близкия магазин с кола и после може би най-вероятно ще приготвим нещо за ядене, защото сме много гладни след този път. Това се включи да пръска зеленчуците. Явно за това изглежда толкова добре. Седнахме да вечеряме. Ето така изглеждат нещата от магазина. И тук сме разтоварили други неща. В видео в TikTok показвам всичко, което сме взели, даже колко ни е струва пазара. Добро утро! Часа е 7. И чуваме за кафе. Защото машината вкъщи е само за филтър кафе и то е гадно. И чуваме да един Starbucks. Тук не стига, че има Starbucks, ами работи толкова рано. Така че просто ще справим закуска малко по-късно. Тук беше Starbucks-а. И сега отиваме да си направим закуска. Закусваме. В момента е 9 часа. Не е много яко времето навънка. Даже е малко хладно. Малко разходка из квартала. Не стигнахме магазина. Може ли тук да вървим? Да. Вече сме в центъра на... Не знам това е квартал ли да го наричам, но... Да, в центъра сме и тук има мол, който е огромен. Зад мене също е част от сградата с някаква топла връзка. Ето, там. И да, това е мола. Гледай колко хора влизат в мола. Нападат. Ние може би няма да влезем, обаче може да отидем до магазина тук, не знам. Сега ще видим. The Cheesecake Factory. Тук съвсем сме на центъра. Има и фонтан чак. Както съм ви написала малко по-рано, ние се намираме в Глендейл. Глендейл е по-малък град. Тук съм ви го оградила на картата с червено. По-малък град в Лос-Анджелес, като Лос-Анджелес е не само град, ами нещо като, да кажем, община. Не знам точно как се води. Лос-Анджелес Каунти, както Ориндж Каунти. И на картата също съм ви оградила Санта Моника в зелено и в жълто ще видите Малибу. Общо взето всичките тези места изглеждат много близо едно от друго на картата, но всяко едно нещо е много далече. Ние един ден ходихме до Санта Моника и от Глендейл, където е кръга, който виждате, до Санта Моника сме пътували 1 час с кола. Трафика е огромен, разстоянията са огромни и въобще тук задължително трябва да имате кола. Затова най-разумният вариант тук е да се наеме кола, ако се остава в града въобще или в Калифорния като цяло, защото навсякъде всички разстояния са огромни и не става да се пътува с градски транспорт, а с таксита е безумно да се минава това разстояние. Така, тъй като нито един от влоговете няма нито начало, в което аз се появявам и говоря, нито край. Затова ще ви разкажа няколко неща, които може да са ви интересни. Всъщност днес деня е малко по-лежерен, по-почивен, защото 10 дни в Ню Йорк си бяха доста активни дни. Тренирали сме абсолютно всеки ден без един ден. Освен тренировките имаше и доста вървене. В Ню Йорк разстоянията са много големи. Не, че тук не са, но там просто навсякъде
има какво да се разглежда и на нас ни беше интересно повечето време да го прекараме, по-скоро повечето път да го вървим пеша. Естествено не през цялото време, имаше много пъти, в които сме си взимали лифт, което е нещо като Uber. Доста крачки сме навъртяли там. Може би на ден сме минавали поне по 15 км, което си е доста и решихме, че тук малко ще се починем. Така иначе тук сме в такъв район, който е малко по-като предградие. Ще бъдем в къща и тук ще мога да снимам също някакви неща, които ще са свързани с готвене. Да, тези дни ще са малко по-лежерни. След това сме отново в един хотел, където пак няма да се готви или нещо такова. Но тук ще имаме доста време, ще изперем абсолютно всичко. В момента даже се перат страшно много дрехи. Ще снимам в магазин, ако вече не съм качила в този влог, от част от пазаруването. Ще ви снимам и къщата, така че ще разгледате и тук как изглежда. Иначе като обстановка за сега е супер и да, може би ще има повече впечатления на края на следващото видео, което ще хваща престоя тук, по-скоро и някакви места, на които сме ходили. Днеска сме пак на много лежерен ден и не сме правили почти нищо. Сутринта ходихме да бягаме в квартала, защото е много спокойно и много приятно. За фитнес трябваше да взимаме колата и да ходим с кола, така че решихме днеска да е това тренировката. И сега сме на едно много яко заведение. Общо цял ден си почивахме, аз ще работя в някакви видеа след обед. Обядахме си вкъщи с храната, която пазарувахме. Може да гледате в TikTok видеото с пазара от супермаркета. А сега сме на някакво много яко заведение. Поне така изглежда. Има много добър рейтинг. Ето това е заведението. И сега ще снимам и менюто да ви покажа и после ще снимам храната, защото изглежда много добре. Ето снимам менюто и тук за сравнение с Ню Йорк е супер ефтино. Не е стандартен ресторант с някакви супер обикновени неща, които има навсякъде, ами някакъв по-различен. Аз не знам какъв се води точно, но да. И има също и меню за брънч, което изглежда яко, ама може да посетим, ако сега ни хареса, не знам. Ще видим. И имаше много яки коктейли, там че е в другото меню, така че ще снимам коктейла отделно. Ето го коктейлчето с лавандула. Какво друго имаше? С лавандула, мед, грейпфрут и лимон, нещо такова. То не е коктейл, ами е безалкохолен коктейл, нали, все пак. Малко като студен чай. Това е първото нещо. Това са зелени салатки с някакви скариди, калмари, някаква майонеза и да, сега ще тестваме. Ето е пицата. Тая пица е доста малка. Човека каза, че всичко е за шерване. Сега. Ето го и третото нещо. Изглежда много яко. Люто ли е? Сега сме тук на центъра парк. Тая част е пешеходна. Има една релса, която е била май от трамвай или нещо подобно, но в момента не функционира и сега чакаме тук на една опашка за сладолед, която е огромна. Дано да се служава. Дано. От днешната ми гледна точка, това не е просто един сладолед, който сме намерили, това е най-вкусният сладолед, който съм яла. И заради това искам да ви разкажа малко повече, защото тук е много шумно и не се чува така или иначе нищо от видеото. Сладоледа, който сега тук ви снимам отблизо, това са вкусовете им, които са Limited Edition, т.е. те са достъпни само за един месец. Ние оцелихме да пробваме тези, които са с боровинки или въобще горски плодове и на следващия месец също ги намерихме и на друго място, новите им вкусове. Якото беше, че навсякъде имат калории. Тук затова съм снимала отблизо, за да ви покажа как има калории навсякъде, сметнати на всичко. Общо взето в САЩ на всичко се смятат калориите, дори в Starbucks, като и отидеш да си поръчаш кафе и въобще на много места и заведения, ресторанти, си има сметнати калории. Иначе самия сладолед имаше някакви много странни вкусове. Тук се вижда с черен пипер, с зехтин.
В един от следващите влогове пробвахме изпечено пиле. И изглежда сякаш ето тук пекат фунийките, защото са тези вафлени фунийки. Май ги правят на място, защото мирише много вкусно. Това е моят сладлет. Това е фъстъчно масло, естествено винаги фъстъчно масло. А това е мястото, ако някога някъде пътувате насам, мега вкусен сладлет. Ето. Това парк е много красив вечерта. Тая пекарна има 4,8 рейтинг. Има цели 20 000 ревюта, което е страшно много. И естествено страшно висок рейтинг за такава пекарна. Но освен печивата има и салати, сандвичи. В смисъл не е само хляб и печива, ами има и нормална храна. Ей, това е гледката, като бягаш. Много яко. Ей, това е едното нещо от пекарната. Дали има вътре в шоколад? Но сега ще тествам. Давай, тествам. Я отвътре. Мале. Много яко. А това е другото нещо. Круасан, който е като сандвич. Имаме и зеленчуци. Топ закуска. Тръгваме. Отиваме в Санта Моника. Много близо до плажа, затова съм взела тук с мен в чантата една кърпа, на която мога да седнем, ако евентуално е много яко за спене. Може да гледаме залеза там. Взела съм статива, снимане. Но първо отиваме до Амазон, където сме си част поръчката, която сме поръчали, е пристигнала. Той е тук в хранителния магазин и в смисъл може да отидеш да си го вземеш сам. Ние отиваме първо на там, така че ще ви снимам какво сме взели от там. Айде! Ето там е това за взимането на Амазон пратите, където има много хора събрани. Аз вече ги взех. Това са нещата. Сега ще ги отворя в колата, докато пътуваме. И може да покажа какво сме взели. Едното нещо е много яко. Много се надявам да се вижда така. Отваря. Това. Тия неща от Амазон ме го препоръча, които са за пъпки. То е едно кръгче, което се слага върху пъпката. Пише да стоиш 6-8 часа. Аз видях много хора тук с такива неща на лицето. Би трябвало да е с цвета на кожата и да не се вижда, да можеш да излезеш с него. Ама, те да знам. Като цяло идеята му е да ти излекува. Не е цвета на кожата, ами е прозрачно. Аз ще го тествам. Ще видим какво ще стане. Другото е това. Първото нещо, те не са много неща, де. Първото нещо е този тефтер. Най-обикновен тефтер с ластик. Аз като цяло исках да си купя още в Ню Йорк тефтера, но те всичките бяха между 40 и 60 лева, което е лудост за тефтер и въобще за тетрадка. Да, точно такова е с чисто бели листи. Много е хубаво. И последното нещо е най-якото, защото си го търся от отдавна. Това е една книга. Ето така изглежда. Значи първо аз започнах да чета на същата авторка, Емили Хенри. Понеже гледам от известно време канала на Тоня Сарафова, която качва доста съдържание свързано с книги. И беше станало интересно точно тази книга. И започнах да я чета тук в самолета и ми е много интересна за сега. И разгледах какви други книги има, защото те са долу-горе подобни, такива романтични, по-лежерни книги, като сега за лятото. Видях, че само
без това още не е преведена и я нямаме. А пък мисля, че е добра, има добри ревюта. Единственото странно беше, че твърда корица, той е много голям вариант на книгата, беше много по-евтин от меката корица и аз нямах избор да си взе голямата. Сега малко ми е трудно с багажа, но все някъде ще я събера. Това е всичко. Следващото нещо, което ще снимам, може би ще като стигнем на Санта Моника. И тук, отсреща срещу нас е центъра на Лос Анджелес, където няма да ходим. Ние завиваме насам. И ще продължа да снимам вече като наближим. Но центъра не знам дали въобще ще да го гледаме. Не е много приятно там. Ето ни, натам е плажа, обаче ние чуваме сега на едно място да ядем, което е някъде така близо. И ще снимам там, като стигнем. Чайчето замислим да не объркахме пътя, ама да. Ето ни тук, мястото е това. Сега ще видим как ще е. Натам има някакви магазини. Това е посланието. Това е посланието. Това е храната. Това е бургер с плъшко. Това сигурно е най-здравословният бургер, който ще ядеш. Какво мислиш? Много добре изглежда, Саша. Между другото, аз пробвах салатата и е много вкусна. Абе, перфектно. Една лимонада, тук на слънце. И тук, между другото, е много студено, затова сме на такава маса на слънце. Значи, това заведение е някакво много био, органик. Всичко е с някакви много здравословно. И поискахме към тези бургери някакви картофи. Понеже най-често има пържени картофи. Но те ни донесоха, казаха, че нямат пържени картофи изобщо, не предлагат. Ни донесоха ето тези са печени. И да, ние сме взели малко от тях. Като цяло това е може би най-здравословният бургер, който съм яла. Естествено, както винаги, че на всяко ястие има посочени калории. По-хубаво от това не знам. Ето тук е момента и да ви разкажа малко повече за Санта Моника. На кадрите се виждат много красиви улици, красиви плажове, обаче, както забелязвате на много места, изглежда малко по-пусто. Причината за това е, че от много време насам, общо взето от COVID насам, им се влошава много ситуацията с бездомните хора. И както се вижда на някои от кадрите, ето тук, например, има хора, които спят по земята и то на доста места в града. Въобще в Калифорния като цяло ситуацията с бездомните е много сериозна и има бездомни хора навсякъде. Иначе Санта Моника е малко градче, е много красиво, намира се точно до плажа, климата там е перфектен, защото през цялото това време, в което в LA се пържихме на жегата, тук си беше около 25 градуса, даже беше студено на места. Колкото повече се приближаваш до водата, толкова по-хладно става. Основната атракция на града е ето този кей, който продължава навътре в водата и с това колело, което се вижда ето там в далечината. Затова всички хора са концентрирани общо заето тук и се разхождат по кея, защото това е основното интересно нещо. Другата част от хората се намират на плажа или се пекат по плажа, или отиват на сърф. Това е основното интересно нещо, което може да се прави в Санта Моника. We're gonna start it off with Puerto Rico. Yo, bring it this way too, so they get it on camera. Преди да се случи това нещо с бездомните и въобще и след кризата с COVID, градът е бил доста по-оживен и много хубаво място да живее наобщо заето, защото виждате колко добре изглежда, колко подредено и чисто би могло да бъде, ако не е такава ситуацията, но в момента има дори бизнеси, магазини и въобще много места, които са фалирали, са затворили врати и на улиците, когато вървиш и се разхождаш, изглежда малко като Ghost City на места, т.е. малко призрачно такова и бих казала, че не е нещо, което трябва да се посети вече. Преди може да е било много интересно и много красиво място, но сега става все по-зле. Иначе тук съм снимала заради тази пешеходна пътека, която е по диагонал, аз не бях виждала такава.
Ето ги, без донътс in Калифорния. Ние идваме за кафе, но това не ни пречи да пробваме нещо друго. Как е? Много добре. Много е. Това такси, хора, се управлява само. Сега няма да го хвана сигурно. Но няма шофьор вътре. Ето го. Няма шофьор. Тръгва. Влога приключва с ето тази вечеря. Съвсем малко, това го разделяме. И едно нещо, което не бях показала от Амазон, обаче с него със сигурност ще правим рецепти, като се прибера в София. И това е именно Everything of the Bagel Seasoning. Това, което поръсват на бейгалите отгоре. Не на всички, естествено, на този конкретно бейгъл. Така че да, в София ще си правим бейгали. Те ги прибирам направо, така няма да ги отварям. Така завършва тази част от влога. Следващия влог ще бъде най-вероятно от Universal Studios, където ще ходим да гледаме главно заради частта с Хари Потър, така че оттам също ще снимам, но това ще е вече в следващата част. Така че лека нощ!